Добро утро, хора. Часът е 5:30 и аз ставам да ходя на тренировка. Страшно неадекватно съм просто. Обаче трябва да се стегна и да отида да направя една хубава тренировка, защото знам, че после ще се чувствам много добре и много уверена. Кога не съм разбирала момичетата, които отиват с грим на фитнес. Въпреки че аз самата съм го правила няколко пъти след работен ден и ме е мързяла да се прибирам да се оправям вкъщи. Ама си е студено навън обаче. Особено сутрин е много студено. Без звук. Само по изражението. На приказ. Газа време ли? Да. Това е невъзможно. Не. Трябва да си онлайн изглеждаме. Трябваше преди тренировка. Да. Сега сме червени. Приключихме тренировката и сега се прибирам към вкъщи. След тренировката хапнах едно протеиново барче. Аз рано сутрин тренирам на гладно. И следователно след тренировките на Сашо, най-добрият треньор, съм мъртво гладна и имах нужда от нещо бързо. Аз съм забравила микрофоните. Да, дай ми ги. Това си инфлуенсърски салон. Хора, вече е момента да слагаме косата с любов. Ти ми действаш като зарядно. Ти си моля и така в огледалото, викам това косми ли са? Бели коси. Ако кажеш и ще къпем. Не. Ти искаш да се присъединиш към моя влог? Го фризьора на звездите. Аз съм. Ето ли как се чака, че Ма тук е някакъв дрес, от всичките сте руси. Направи му и мене руси. Моля ти се да ви. Чай, той си къпя. Да. Наистина. Когато няма време за измиване, и сух шампан става. Къпе се този, който го мързи да се чеше. Това е бърза баня, се казва. знаеш, че ми се плаща да беше. Чай, като скуна малко. Като се има безплатно. Пак иска да безплатно хора. Обаче не съм качвала влог от Египет. Това са много. Аз съм всеки твой влог. От плитките. Хора, плитките ми ги направи Любо. Но не правя повече. Да. Това може така да поставя да ги взема. Сега ще се запознаете с нея. Си секси. Ей, И голяма загуба. пусти сълза. Бих казал името, ама ще се почувствам много велика. Направо по коса само. Отиваме, че закъсняваме. Искам да кажеш чао. Ще кажеш чао, ето насилствено казване на чао. Хайде, чао, приятел. Обичам те. Искам да кажа само точно за вода, че ти забравих камерата. Пило! Айде! Саш ми ги носиш до там. Как? Айде, мерси! Как можа да забравиш камерата, бе, мило? Ти подсети ли ме? Не. Това ли да помня? Сега се караме тук пред хората. Обичам я, ама как можа да ми забрави камерата? Сега няма снимки. Да, видя Айде. колко истинско приятелство. Айде. Това нарочно беше. Ние нямаме нищо. Сега Николчето ще ми помогне да облечем роклята. Ама как си? И аз ще помагам. Ще помагаш ти друг път. Нали знаеш, на куково лято. Такива приятелки пожелавам на всеки. Това го имам документирано. А сега се прави неинтересно тук пред камерата.
Това не го съм. Да, бе. Даже така може да започне влога. Имам най-добрите приятелки, мали! Давай, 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 давай. Сега май е по-добре и с ръкавиците и цялостно. Да, ми хареса повече. Не изглеждам дебела, нали? И аз теб много. Дай за YouTube. Кое ти Да падна? няма да кажеш как го... Бе, няма, такова. бе, спокойно. Вън... Вече. Какво стана, бе, Николче? Какво значи? Виж, че изобщо ще е позната, но ще се опитам, макар че имам някакво леко притеснение в мен. Като стане Няма такова, страшно, това ще ги запознаем с песента, така че ти си. всичко се случва с причина. Сцената е твоя. Аплодисменти. Хора, преобличам се. Днешния ден за мен приключи. Не забравяйте да се абонирате за канала. Ох, ние отново с Никол сме по събитията. Мило, се снимам. Не мога сега, много ме стрели. Добре, айде. Ей, сега отвътре ще ви снимаме. Красива бе, вижте я, бе, вижте я. Също за нея просто не съм толкова... Да, те хората мислят, че вече знаят, че не си от най-експресивните. Мале, вие ти си много токсични. Как ти каза, че аз вместо на входа да ми дават вино, искам чай. Да, да, да. Как да ни познаете, че сме бестис? Едната обича сребро, другата злато. Хора, официално слагам край на тази седмица с поредното събитие. Много съм благодарна на всички хора, с които работя. Обичам ги, обичам си живота. Правете го и вие. Целувки!